прикритието така. Осемте опашки отиде да изнася рап-концерт с Snoop Dogg и ни зарязва в стаята. Едва на някаква класа се ме казва, че той да ни спаси. За всеки случай, ти само ще дойде с теб да ти помогне. Ако случайно стане нещо непредвидено. Няма да стане нищо. Не ми пипай опашката. Непредвидено. Мога и сам да се справя. Кабуто, тази змия плува ли? Казах ти да не я пипаш. Няма да имам нужда от неговата помощ. Стига си ми бара змията! Ама къде ми изчезна царицата? Не мога да играя така. Хайде, да вървим. Ама Кабуто, ти нали ще научиш да плува? Стопке! Кажи, че съм зает. Какво си заед пък ти, бе? Преди 5 минути ти свалихме битовете. Още не си свикнал да виждаш с очите на итачета. Играят си с Хенди. С Хенди? Запознайте с Хенди! И скука. Хенди! Абе, и момченце! Сега си ми се правилно интересно. Ама съм ти лъсна с меча! Искам да отида с теб, дамата и да ми проследиш какво правиш. Нямам доверие на Кабуто. Ще ми да го играем. Шаринга! Тръгвам след тях. Маци в 7 хора. Там, не може така да кажа.